Шкилия Иванови приговори бразилският нападач, kako се дознава МКД. Шкендиево преговори да донесе своите редове 30-годишният Виктор Диа Силва. Виктор Асилва го е злободен футболер, откако се замина от назад в Гажари. На почеток от годината Виктор покрие на Балкан от 12 за клубове от Албания и Хрватска, Партизан, Валази, Истра. Потекнал от школата на Сандо Гандо и Сандо Бауло. Има 20 настави за исто така и за клубове от Хрватска и Кипър, от кои са Киев, Венора и Буенджа и Олимпиакос Никоза. 2012 има наступен за Киева, една 0 гола, 0 шути, 0 градове. 14-15 в ПР има 15-2 гола, 0 шути, 0 градове. 14-15 в Бравец, Брестца. 14-2 гола, 0 шути, 0 шут градове, 0 голови. 15-16 Терамон, 16 стъпа, 2 гола, 3 черни картона. 2015-16 Виста и 61, 0 гола, 0 шут картон, 0 черни картон. 2016-17 Пегоро, 11 0 гола, 0 шути, 0 шути, 0 черни картона. 17 Лоба до Рома, 5 стъпа, 0 гола, 0 шути, 0 черни картона. 2018 Фейерман, 16 Патежо, 0 шута, 0 черни картона. 2018-2019 Фейерман има 10 стъпа, 0 гола, 0 шута, 0 черни картона. 2018-2019 Вано, 13 стъпа, 0 гола, 0 шути, 0 черни картона. 2020-2019 Федора Венора, 19 стъпа, 0 гола, 0 шути, картон, 0 черни картона. 2020-2021 в Ланзим има 24 стъпа, 3 гола, 0 3 шута картона. 0 черни картона. 2021-2022 има 24 настъпа, 3 гола, 0 асистенции, 26 настъпа, 8 голови, 0 асистенции, 6 шути картона, 0 черни картона. 2022 за Партизан Тирана има 26 настъпа, 13 гола, 0 асистенции, 4 шута картона, 0 черни картона. 2014-2020 6 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2014 Наза Жаре има 12 настъпа, голови, 3 гола, 0 шути, 0 черни картона. 2 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 1 шут картон, 0 черни картона. Копас 2013-2014 Войте Копа de Italia, 1 настъп, 1 гол, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 14-15 Копа Италия, 1 настъп, 0 голови, 0 шути, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. 2021 3 настъпа, 3 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 черни картона. Копа Супера Куп, 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 1 шут картон, 0 гол, 0 черни картон. 2013-2022 Албания Куп, 4 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 1 шут, 0 черни картона. 2022-2023 Албания Куп, 3 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0
Новожудина Кардона, Безвачета Супергуб Узбекистан, Ида Наздаб, Нова Гола, Новоценти, Новожудин, Новозорни Кардона, Вачета Спеда, Обански Куб, Имане Наздаб, Нова Гола, Новоценти, Новожудин, Новозорни Кардона. Безвачбро, 2002 Европска лига Конференция. Наздаб, Нова Гола, Новожудин, Новозорни Чемпионы имаше Африка 4, 2 настапа, нова гола, новожудин, новозорни Кардона. 2023-2024 Еврокуб, 3 настапа, 3 гола, 3 шута, 0 асистенции, 0 гола, 6 картони. Новозорни Кардона 2023-2024 Афричка лига на шампиони, 6 Африка 5, 2 настапа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, новозорни картони. 16-15 Африкански клуб на Лига шампиони има 6 оценка, 3 настапа, 1 гол, 0 асистенции, жълти, новозорни картона. 27 трансфер в Евро 2014 от Евро Лано Пошудва в Берос Пецкаро 2015 от Скарона Ферлан Лондон Креатива 2015 от Креатива Пошудва в Лондон Безиро Поврата Глобас Керо Пошудва в Терано 2016 от Терано Поврата Пошудва Керо 16 Керо Пошудва в Истра 1 от Истра трансфер в Геро 16 от Геро в Боегро 2017 Пошудва от Киберо 17 Киберо Пошудва в Рома 2017 от Лоба Рома Пошудва Кебро 2017 Киберо Пошудва в Фермано 2015 Фермано Пошудва Геро 2017 от Гемена Вано Пошудва Геро 2019 от Геро трансфер Пойдо Сбернана Стабендо Безбедно Возим Олнизон трансфер Партизан 2007 от Партизан трансфер в нас Жагири при агент в Ошкендия 15 Ошкендия трансфер в Булес. Поздрав!